Добре дошли в успешните наши деца. Днес наш гост е Елена Мулова, която беше забелязана с това, че спечели първа награда за европейски проект в младежкия конкурс да създаваме заедно европейски проекти. Здравей, Елена! Здравейте, приятно ми е. И на мен ми е приятно. Впоследствие се оказа, че ти не само пишеш вече европейски проекти, но имаш и други таланти, за които ще поговорим в това предаване. Но преди това, представи се, къде учиш, кой клас си? Казвам се Елена Мулова, в 11-ти клас ще съм. Уча в професионална гимназия за архитектура, строителство и геодезия, архитект Камен Петков, град Пловдив. Занимавам се с това от малка, също така пея от 6 годишна. След това, както в училище, където имахме вокална група, заплени ме госпожата ми по музика всъщност. И после осъзнах, че искам да се занимавам с това. 5 години пея и пях в формация за автентичен фолклор Куклици. Бях солистка там. А сега вече пея в девическия хор Евмопея на град Пловдив, който е представителен. Утрано киска велика, утрино юнак баклие. Утрино юнак баклие, него на киска найнапред. Росли ми росли родице, да ми умиеш ли лицесо, да ми омиеш лицесо, че ми изгоре сърцесо, да ми омиеш лицесо, че ми изгоре сърцесо. Китко зелена, червена, ночко талиба, полива, ночко талиба, полива, сега такитко оставим, сега такитко оставим, на мойна сестра помалка. Одно салуто из рука, от горе, от планинона. Злато лезат на ябълко, кичица шати проводя. Кичица шати проводя, да не зиме я мормала. Говориш за пеенето, а учиш архитектура и строителство. И си спечелила европейски проект за енергийна ефективност. Как ги съвместяваш двете неща? Миналото лято бях на гости на баба и в съседното село помагах на една близка, която работеше в село Борец. Тя работеше с един проект, чрез който оправиха стадиона на селото. Занимавах се с брошурите, също така и довършителните работи по градите, пейките. И ми направи впечатление, че в малките кметства, където няма възможност да се финансира от държавата, чудесна възможност са европейските проекти. Чрез тях може да се кандидатства, могат да се направят нови площадки, строителни, също така да се ремонтират старите съоръжения, които са вече дочупени или няма възможност да общината да плати за тях. Също така моят проект е за фотоволтаичните инсталации. Чрез тях от слънчевата енергия се добива ток. Нека да караме едно по едно. Ти искаш всичко да кажеш едновременно. Започна да разказваш как се докоснала до европейските проекти. Още не сме стигнали до конкурса. А много хора пък се страхуват от писането на проекти, не имат консултанти. А ти използва ли консултант за този проект, който си разработила?
Ами всъщност сама го написах и то не беше точно проект, а по-скоро един вид идеята. Концепция. Да, идеята да направя нещо, което ми е хрумнало. Хрумна ми, защото в нашия блог, принципно, когато съм ходила и на турнета, защото аз ходя на турнета, в Турция ми направи впечатление, че по сградите има много фотоволтаични инсталации, които собствениците използват за тяхна нужда. Направи ми впечатление, че в България почти не се срещат или съвсем рядко, а ако случайно видят, те са по полетата и по площите, които биха могли да се използват за нещо друго. Когато дойдох в Пловдив да уча, бях на квартира в един блок и този блок е с плосък покрив и покрива принципно не го използваха за нищо. Той беше едно празно пространство. И ми хрумна, че там могат да се поставят едни фотоволтаични инсталации, които да са за собствениците, а по-късно може би и да изнасят ток, в зависимост от това колко нали, добиват. За по-дългосрочен план и може би с парите получени от тока да могат да се построят детските площадки, да се оформи отпред паркинга пред блока и като цяло да допринесе за едно по-добро развитие за самия блок, за околностите около блока. И ти това всичкото го описа в проект? Да. И успя да му направиш разчет, колко ще струва? 1 302 000, скъпичко е, но се надявам повече хора да сметнат това за нужно, защото екологията е нещо, което наистина си заслужава. Смяташ ли, че хората от един блок, жилищен блок у нас в България, в Пловдив, могат да се обединят, да вложат пари, да постигнат единно мнение и да направят едно такова предприятие? Ами, мисля, че именно заради това са европроектите, точно. А пък и те собствениците могат, нали, да не е цялата сума, но една част, да кандидатстват по проекти. Именно заради това са хубави тези проекти, защото може да се кандидатства и ако се спечели, това е много добър принос за тях. А твоята разработка професионална ли е? Не, тя не е професионална, съвсем идейна е, не е толкова задълбочена, съвсем повърхностна е. Цените не съм ги смятала кой знае колко перфектно, по-скоро са ориентировъчни. Да, ориентировъчни. И все пак ти беше наградена, значи проектът ти е оценен. А с какво ти помогна твоето образование, това, че учиш строителство и архитектура за този проект? Ами, много ми помогна. Много искам да благодаря на госпожите ми по физика, господин Стоянов и госпожа Джерахян, защото те ме запознаха отблизо с фотоволтаичните инсталации и с енергията от слънцето като цяло. Също така много искам да благодаря на всичките ми учители и най-вече на класата ми инженер Видовска. Те много ми помогнаха и благодаря им за това. Значи все пак си използвала консултанти за проекта. Да, да, да. Твоите учители, да. Според теб какво плаши хората да пишат проекти и да кандидатстват? След като ти си така смело си се хвърлила в това начинание, едва на 17 години. Ами може би ги плаши това, че за тях изглежда трудно, като кажат европроект и си мислят, че много е трудно, а то всъщност не е толкова трудно. Просто трябва да имаш идеята, трябва да знаеш как да го направиш и да. Трябва да знаеш какви са изискванията. Да, да знаеш какво ти искаш да постигнеш в този проект и да. А ти как всъщност попадна в този конкурс? Търсила ли си изява? Търсила ли си развитие в тази насока? Или всичко това беше случайно? Погледнах го в интернет, намерих за конкурса и реших да кандидатствам. Просто отвътре ми дойде, реших, че трябва да се пробвам. Имала си идеята? Да, аз не знаех, че ще спечеля. В смисъл, съвсем ме участвах просто за да интереса, който ми... Имах интерес и участвах. Не очаквах нищо друго. Просто за участието си беше. Състезателна натура ли си или просто искаш да се развиваш тази насока? Ами, по-скоро искам да се развивам в тази насока, защото смятам по-късно това може би да бъде и моя професия. След мъничко ще се върнем към това, което учиш, но нека да завършим с проекта. Кажи, на проект ли ще си остане или има надежда някога да бъде реализиран? Ами, не знам дали ще остане на проект, но и искам, много искам той да бъде реализиран. И ако не е скоро, то може би да остане като идея много млади хора да започнат да се интересуват от тези проекти, защото те са много важни за развитието на България и просто
трябва да участваш, за да спечелиш. Не трябва да седиш и да мислиш кое как да направиш, а да действаш. И надявам се, ако не бъде реализиран, то поне идеята, самата идея да се наложи на хората, защото наистина е добра идея за... Да кажем, че на конкурса, в който ти участва, не е за финансиране на проекти, а само за премиране на техните идеи. Готова ли си да пишеш проекти за пари? Ами, ако се наложи, да, бих помогнала. Точно за пари не бих казала, но бих помогнала на някой, ако дойде и ме попита как да го направи. Но бих го оставила той да си го напише сам. Бих му помогнала, но ще го оставя той сам да си го напише. Друг ми беше въпроса. Би ли го направила този проект по друг начин, така че той да бъде финансиран с европейски средства? Би ли го написала така, че той да бъде финансиран? Да, бих го написала така и ако го спечеля, ако можех да го спечеля, щях да бъда много щастлива. Къде би сложила тази инсталация? На моя жилищен блок. Там, точно където живееш на квартира. Да, където съм го писала. Всъщност, точно за него съм го писала. За моя блок. Колко хора живеят там? Ами, то на 6 етажа, по 3 апартамента на етаж. Повечето хора са възрастни. Не знам точния брой, но доста хора. Напоследък има и много майки с деца, заради които именно съм предвидила и детската площадка. Тоест, слънчеви панели на покрива, площадка пред блока, друго какво? Да. Ами, саниране на жилищния блок, поставяне на рампа за инвалиди отпред, защото има и възрастни хора, както споменах. Асансьора също е в много окаяно състояние, но пак паркинга отпред, понеже пред блока, може би преди са били градинки, а сега там паркират коли, няма паркинг, а в същото време има много коли. И то не ми е красиво. Бих предпочела да се направи нещо по-добро. Ти говориш като човек, който учи архитектура. Как изглежда нашия град през твоите очи? Ами, красиво, определено е красиво, въпреки че в крайните квартали определено има и някои места, които не са много за изглед. Биха се поправили и много бих искала някой, а може би и аз по-късно в живота, да направя нещо, за да може да Пловдив да стане един по-красив град за живеене. Кажи сега нещо за училището си. Харесваш ли го? Специалността ти хубава ли е? Да, много харесвам специалността си. И архитектура и строителство ми е специалността. С класен ръководител инженер Ценка Видовска. Отличничка съм. Тази година завърших с пълно отличие. Ето, можем да покажем. Ти си донесла тук твои награди, медали, грамоти и дори бележника си от... Тази година, от последната клас, година. Да. Аз виждам, че ти си пълна отличничка. О, не, имаш една четвърка. Какъв срам. Шегувам се. Завършила си годината с пълно отличен. Да, с пълно отличен. Имаш само една четвърка като текуща оценка. Как се постига това в техникума, в професионалната гимназия по архитектура? Ами, с много упоритост. Много се радвам и на учителите, защото аз сама не бих го постигнала. Учителите страшно много ни помагат. Запознават ни с много неща. Имаме много предмети, имаме практика, имаме сбут, имаме сградостроителство. До година ще ни предстои да учим механика, стоманобетон. Това са толкова интересни предмети, а в същото време повечето си мислят, че са трудни. Трудни са, докато не ги разбереш. В последните години придоби така добро име, много голяма известност твоето училище. Според теб на какво се дължи? Ами, то е едно много хубаво училище и това, че може би след 12 клас имаш професия след него и може би това допринася за развитието му, но всъщност това е, че то все някак ще ти потрябва в живота, дори само за да си смениш дограмата или нещо ти се случи на къщата или покрива просто протече или нещо стане, да си смениш плочките даже и поне ще знаеш как да можеш да си го изпълниш сам или ако някой майстор ти дойде да ти го направи, ще знаеш, ако например той нещо сбърка или просто да можеш да му можеш покажеш. Можеш да осъществяваш добър контрол върху майсторите. Да. Но ти смяташ това да бъде твоя професия, доколкото разбрах. Да. Какво предимство ще ти даде за бъдещето това, че учиш точно строителство и архитектура? Ами, смятам след 12 клас да кандидатствам с архитектура и за това мисля, че това училище е много добро и ме подготвя за това.
то какво ще ти даде в повече, отколкото другите кандидати от реални гимназии или от езикови гимназии? Ами, например, сега вече чертаем сгради. Учим се как да напишем, да направим къщата от основите още. Основите на къщата. Учим както теория, така и практика имаме, както споменах. Тази година геодезия ще имаме, механиката, чрез механиката пък ще разберем коя града колко да държи, да изчислим колко точно бетон и армировка ще са и нужни. И това училище наистина много ме подготвя, защото много неща учим. Също така учим избуд, здравословни и безопасни условия на труд всъщност. Да. Как да се грижим за работниците си, при условия на пожар, как да действаме, какво да правим при критични ситуации, ако се наложи случайно нещо и ни подготвя да бъдем ние ръководни кадри. И то всъщност ще излезем с професия строителен техник. Ясно. А ти къде мислиш да учиш архитектура? У нас или в чужбина? Ами, много искам да е в чужбина. И съм, не знам, може би, ако не ме приемат в чужбина, може би в София, но задължително искам да е архитектура. Коя чужбина? Ами, смятах Белгия, Дания, Франция, сега всъщност също... Миналия ден реших, че не знам защо реших, че искам във Франция да кандидатствам. Не знам, в момента просто мисля, че е малко рано, но в същото време скоро трябва да кандидатствам някъде. И все още обмислям къде да е точно. Какво мислиш за българското образование? Това ли е причината да избереш чужбина? Българското образование е добро, но просто всичко е много сбито и някак си набързо обяснено, и в чужбина мисля, че има по-добра предпоставка за образование, но определено бих се върнал в България отново. Смяташ, че там ще получиш по-добра подготовка, но след това ще се върнеш да работиш тук, като архитект. Да. В Пловдив ли? Ами, в Пловдив, София, Стара Загора, не знам. Може би в Пловдив ще... Бих искал в Пловдив да ми е офиса, но не бих искал сам в Пловдив да се строят мои сгради. Бих искала и цяла България. Кой квартал би променила първо, ако можеш да се намесиш? Не съм сигурна кой квартал. Всеки квартал е хубав по-своему и всеки квартал си има недостатъци. И от всеки квартал бих запазила най-хубавото и бих променила това, което не ми харесва. Добре, няма да те питам повече. Нека поговорим сега малко за теб извън архитектурата, извън проектите, извън ученето. Ти казваш, че още на 6 години си започнала да пееш. Кой те откри за музиката? Ами, от 11 години се занимавам с пеене. Баба ми, надялка, ме научи на първата ми песен «Ой, чубан, чубан, карагьоз, чубан». По-късно в училище имахме вокална група и при госпожа Манолова, и там бях солистка, много се харесвах, както на учителите, на учениците, пеехме по концерти. Какво пеехте? Народни песни? Ами не, по-скоро вокални, детски песни, и имахме концерти в училище, юбилеи, и там пеех. По-късно съзнах, че искам да се занимавам с пеене, по-точно с народна музика, и дойдох в формация за автентичен фолклор Куклици, където пях 5 години с ръководител Виолета Щерева и Димитър Донев. Там имам два записа. Когато бях на 10, направихме запис на една песен «Очи, очи, чорни очи». Една година по-късно направихме и на друга песен «Стига ми Севдин минава», и двете песни са от родопския край, и орнаментиката и обработката се дължи на господина ми Димитър Донев. Нещо ще запееш ли? Ами, добре, ако искате да ви запея шопско. Добре. Песента се казва «В село Дилгере дойда». В село Дилгере дойда я, стой на ми малай мо, стой на ми малай мо, ме шарена чешма да строят, стой на ми малай мо, стой на ми малай мо, ме. Много хубаво пееш. Благодаря. Страшен глас. Как те оценяват учителите ти? Ами, учителите ми мисля, че добре ме оценяват, радват се за мен, подкрепят ме, канят ме на концертите в училище. Донесла си
много, много грамоти и медали. Покажи ни ги. Най-ценната ти награда коя е? Най-ценна? Мисля, че нямам най-ценна. Е, как може? Нещо, което най-много те е зарадвало. Най-много си искала да го спечелиш. Ето, аз сега ще кажа, защото ти много бързо започна. Ти си лице на Копривщица 2007. Помниш ли ги тези празници? Да, помня ги, всъщност. Преди 7 години. Да. Била си съвсем малка. Съвсем маничка бях. Изпях две тракийски песни с бабите от село и се представихме. И всъщност лице на Копривщица ме избраха и бях на брошурите една година за програмата, самата програма и отпред на брошурите. Какво те постави на корицата на брошурите? Твоето лице или твоя талант? Ами не, то по-скоро избираха, имаше много деца и от тези деца избираха тези, които пеят най-добре и ги снимаха облечени с носи и ги показваха един вид. И всяка година имаше различни деца. Да. Първи фолклорни празници в село Розовец. Отново твоя награда през 2011-та. Тук с какво спечели? Тук спечелих второ или трето място, някъде би трябвало да изграмотите. Тук пях една тракийска и една родопска песен и харесва се. Харесва се. Орфеево изворче също така в Стара Загора. Да, кое е най-далечното място, където си завоювала успех? Да, ето сега ще го видим. Кое е най-далечното място, където си пяла? Извън граница пява ли си? Откакто пея в девическия хор Евмопея, ходя и на много турнета с тях. Имаме много концерти в Пловдив, в Шумен, в Велико Търново. Участваме в дефилетата на Младото вино, в Нощта на музеите. Обиколихме така България. Също така участваме и в много извън гранични турнета. В Турция, в Сърбия, Босна и Херцеговина, Словения. Там се научих на дисциплина, намерих нови приятели. Заедно спахме, пяхме, научихме се да разчитаме един на друг. Колко момичета сте в хора? Около 40 момичета, като сме от първи-втори клас до 20-25. Една-две годишни. Един автобус, момичета пътуват и пеят. Да, най-хубавото ти турне кое е? Най-хубавото ми турне, всички турнета са хубави. Всяко турне има нови изживявания, всяко турне срещам нови обичаи, нови хора. Запознавам се отблизо с много неща. Посещаваме много градове, много населени места, много концерти. Хората много ни харесват извън България, много ни се радват. Пеем на много езици, освен обработените народни песни. Също така пеем и на славянски, на черковно-славянски всъщност. Пеем на много езици, на иврит, на английски, на немски. Имаме много, много голям репертуар. Богат репертуар. Песни, да, народни песни има ли? Да, има и народни песни. Пеем те как се възприемат? Ами те се всички песни се възприемат като цяло много добре от самата публика. Много, много ни се радват, много ни харесват. Къде ни се радват най-много? И в Турция ни се радваха, и в Сърбия, и в Словения. Много, много добри аплодисменти получаваме. Гости, много, много ни се радват. Много ги очароваме. Много те обогатява явното пеенето. Аз мислих да те попитам къде намираш връзката между професионалното си развитие и пеенето. Завинаги ли ще остане за теб странично занимание? Ами, не смятам. Мисля, че това е нещо, което или го имаш, или го нямаш. И аз смятам, че е добре, ако нещо ти е интересно, ако обичаш да се занимаваш с него, да го развиваш. Рано или късно все ще ти потрябва за нещо. Ако не ти трябва, то поне за себе си ще знаеш, че си се обогатил с нещо и си прераснал един вид, станал си по-добър, по-голям някак си. Добре, но представи си, ти отиваш във Франция, студентка. Къде ще пееш там? Как? Няма ли да ти липсва пеенето? Ще ми липсва, но аз ако искам да пея, мога и на себе си да пея. Някак си не мисля, че трябва да имам сцена за да пея. Мисля, че бих могла да пея когато искам, стига да искам и да обичам да го направя. Добре, а най-топлият ти спомен
от всички тези награди, грамоти, които ние няма да може да разгледаме, разбира се, най-ценно не пожела да откориш. Кажи най-топлият ти спомен, най-голямата ти радост. Не знам, най-голяма радост. Аз съм много щастлива винаги, когато получавам нещо, винаги, когато радвам хората около мен. И това, а това, че си избрана от фондация Димитър Бербатов, хайде кажи две думички за това. За това в фен-клуба съм на фондация Димитър Бербатов и съм едно от децата на Димитър Бербатов за 2011 година. Там участвах, бях мъничка и реших да участвам, защото го даваха като реклама по телевизията и много се зарадвах. Ти обичаш да участваш? Да, аз просто участвам. Да. Да. Как се кандидатства? Трудно ли е? Трябва ли да се доказва нещо? Не, важното е да имаш грамоти, да пееш или всъщност каквото и да и то не е само с музика, може да си да танцуваш, може литература, науки, стига да имаш грамота, изпращаш снимка и съответно... И ставаш дете на Димитър Бербатов. Да. Не си получила стипендия? Не, не съм получила стипендия. Но ти участваш заради идеята, доколкото разбирам. Да, заради самата идея. Какво те очаква за напред? Как мина лятото? Лятото мина много добре. Сега напоследък всъщност смятам да направя още един проект. Казва се Дърво с корен. И самият проект е за вековно дърво, което е до теб и ти го харесваш, обичаш го, защото самото дърво, това дърво, за което аз пича, то е дъб. И, къде се намира? В селото, в което аз живея. И съм Което се казва? Село Стрелци. Да. И съм написала есе за него, за да може то да стане един вид като атракция на селото, защото е старо и е хубаво, така разлистило клоните си и наистина ти добре. Ти искаш твоето село да стане туристическа дестинация? Да, нещо такова. И къде ще предложиш това есе? Ще кандидатствам с него. То... Конкурс е пак. Конкурс за какво? За най-старо дърво? Не. По-скоро е като проект един вид. Как ги намираш? В интернет. Дай съвет на твоите връзници, които имат желание да участват. Къде намираш информация за конкурси, за активностите, които развиваш? В интернет, когато се рови, и случайно ги намирам. Не знам, може би те ме намират, но решавам просто така да кандидатствам. Виждам ги и решавам, че това е моят конкурс и аз трябва да участвам в него. Когато каза дърво, изведнъж се сетих, че аз забравих да те попитам за... Още един твой талант, занимаваш се и с дърворезба. Това кога се появи в живота ти и как? Преди години, когато още учих в старото ми училище, имахме един учител по рисуване, господин Гачев. И той реши да направи курс по дърворезба и се събрахме около 10 момичета и момчета. И заедно в продължение на цяла година да правихме дърворезби, като в края на годината направихме изложба. Имаше много дърворезби, много икони, много цветя, много като цяло голямо изобилие от дърворезби и направихме изложба. И от тогава и сама работиш в къщи? Запали се. Такова, да. Добре, Елена, много ти благодаря, че ни гостува. Пожелавам ти хубаво лято, малкото време, което остава до първия учебен ден и успешна учебна година. Мерси много. А ще може ли да поздравя и специално? Много искам да поздравя и хората от областния информационен център. Много им благодаря за това, което направиха за мен. И много те бяха много сърдечни с мен, много ми помогнаха, научиха ме, че аз трябва да преследвам целите си, стига да го искам. И да радвам се за тях, защото те продължават, те просто помагат на хората с техните презентации по населените места, защото аз и на тяхни презентации съм участвала. И присъствала съм и разбирам колко е важно младите хора да бъдат информирани за европроектите и това е важно за тях. И ти показваш резултатите от тяхната работа. Добре, още един път благодаря ти и успех. И аз ви благодаря.